участието на Бъгс Бъни. Световно известният маг Ала Бахма ще гостува днес в театър Бижу. Извинявай, шефе. Свърших морковите. Схлупен мост. Аз живея тук. Това е моят дом. То се вижда. Виж, готин, аз кова ли плакати върху твоята къща? Кова ли? Съществува частна собственост, не знаеш ли? Не си ли чувал за неотменимите права на светостта на дома? Прости ми, приятелче, да ти предложа капинов пай. Не. Да не чух капинов пай. Вкусно. Хапни си. Какво тъпо зайче. Нали разбирате, че предстои война? Вариететна танцова формация Бил и Бърт. Ала Бахма. Отправната шапка ще ви измъктунгам, извадя жив заек. Да! Ута, вута, зут! Погледнете! Ето зайче! Да! Познай кой е? Ти? Да, аз. Не очакваше да ме видиш пак, а? Свенгали? Моля те, изчезвай. Глупав заешки заек, ще ми провалиш представлението. Грешка, шефе. Ще ти помогна. Да видим сега. Ти се опитваше да измъкнугаш, изметеш, извадиш заек от шапката. Погледни! Рота, вота, зот! Опитай да ме изкушиш с морков. Морков? О, да. Ела тук и си вземи морковче, сладко зайче. Докопах го. Напротив, аз те докопах.
Дами, мили господа, за поредната иллюзия ще ми трябва помощта на малко момче от публиката. С радост ще ви помагам, сър. Сега ще опитам да промуша остри като браснат саби през кошницата. Няма защо да се боиш. Това е трик. Сабите не са остри изобщо. Ужас! Много ли те боли, синко мой? Червено! 1, 2, 3, 7, червено! 1, 2, 3, 5, червено! Едно червено! Ангар! Туше! Шарл Добене! Але! Оревуар! Зуцут! Какво представление, Д'Артаньян? Какво представление? Ако го стоня, ще ме бият. Защо не? Hello, oh yeah, I feel well to read.